деца! Здравейте вие, уважаеми родители, мами и татковци, баби и дядковци и всички, които сте дошли да празнувате с нас. Днес е много хубав ден. Днес е най-веселият празник за всички деца по света. Днес е 1 юни, деня, в който всички детски мечти се сбъдват. Това е деня, в който има много песни, много танци, много радост